Тихомир Радев успешно премина Австрия. Въпреки лошото време и технически проблеми, той вече изпреварва графика на плаването с цяла седмица. Припомням, че пътешественикът носи в себе си само пари за вода. Изхранва се с това, което намери от и около реката. Шуменецът 4 пъти е получил хранителни продукти от непознати австрийци. През август Тихомир Радев трябва да достигне водите на Черно море. Така полицаят ще преповтори част от литературната пътека на българския герой в Дунавският лодкар от Жул Верн.